Отказвам! Отказвам да варя повече царевица! Не! Е, това е най-вкусната царевица, която съм яла ever. Пари. А сега записвайте. Благодарностите ще ми ги давате после в лайкове и в коментари. Ама щедро, щедро. Намазвате царевицата с масло. И я слагате в плик за печене. Сипвате по 3-4 супени лъжици вода. Завързвате пликовете. Не мога да стегна повече, пръстите са ми в масло. Не гледайте. Това е друга работа вече. Полагате царевичката в тавата и печете на 220 градуса 30 минути. Добре де, няма нужда да отваряте фурната през 2 минути. И не ме обвинявайте, ако от утре започнете да пазарувате царевица през ден. Не работи. Ами добре, рецептата ви я дадох. За стича на главата на въпроси не отговаря. Айде, чао!